Здравейте отново с въпросите ви. Светослав Стойков ни връща към състезанието в Австралия, може би към някои други първите състезания и начина по който болида на Ферари подскачаше доста повече от останалите в квалификацията и състезанието, и в същото време беше най-бързата кола и в двата типа съревнования, което наблюдаваме. Всички останали, дори Мерцедес, изглеждаха, че подскачат по-малко. Сега това подскачане действително се превърна в голяма тема от началото на сезона. Ферари може и да подскачаха повече в конкретни участъци от пистата, не само в Австралия, изобщо в, ако щете, още предсезонната подготовка, но за разлика от Мерцедес, те много добре знаеха къде точно се случва това, как да реагират, как да го минимизират като влияние върху скоростта на автомобила, върху работата с гумите. При Мерцедес проблема възникваше и мъчеше и Хамилтън, и Ръсъл абсолютно непредвидимо. Те за това трябваше да променят настройките на колата си, да я повдигнат, да променят крилата. И те губеха скорост навсякъде, спрямо от това, което Ферари направи като оптимално представяне. Значи Ферари бяха абсолютно наясно какво се случва, как се случва и защо се случва. В следващия момент те можеха спокойно вече за Имола, за следващите състезания, да разработят един нов под, който да минимизира още евентуалното подскачане и да вървят в правилната посока. Оттам дойде и тяхното предимство. Да, примерно Макларан или Red Bull подскачаха по-малко, но нямаха, как да кажа, тази свобода в настройването на автомобил, който дори да подскача в определен етап от движението си на пистата, всъщност реализира един много добър резултат като цяло. Примерно Астън Мартин трябваше да повдигнат колата си, знаете, с няколко милиметра, и тя беше абсолютно бавна и направите, да, подскачаше по-малко, но беше трудна за управление. Аеродинамичните потоци изобщо не създаваха желаните сили на притискане, нямаше управляемостта, която търсеха пилотите. Така че да, ти може да имаш един проблем, но в останалата част от обиколката си на супер ниво. И поради тази причина, в крайна сметка, мисля, че Ферари успяха да вземат и това превъзходство в началния етап от първенството, защото те имаха проблема, но бяха наясно с неговата специфика, с неговото предизвикване, точно откъде до къде, и в крайна сметка пилотите можеха да се справят, тъй като са в отлична кондиция и двамата с това подскачане. Та това е разликата при подскачането на едните и на другите. И вече от тук насетне в хода на целия сезон ще видим по какъв начин тази тема, защото тя пак може да се прояви в някакви етапи, макар че още по време на тестовете в Барселона си спомням, че Фредерик Васил каза: хора, спокойно, този проблем ще го решим някъде май месец, юни месец, няма да го има при никого. Дали това ще се случи, предстои да видим. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.